До момента няма стрептококус пиогенез, който да е резистентен на пеницилин. Това е причинителят на скарлатината. Действително, антибиотиците трябва да се прилагат, когато има показания за тях. Тук навлизаме вече и в една тема за комплаенса, т.е. до каква степен пациента изпълнява прескрипцията на лекуващия лекар. За жалост трябва да кажем, че нашите майки в това отношение бяха много по-дисциплинирани, отколкото сме ние сега. Много добре си спомняте, че те ни будеха и през нощта, за да пиеме точно на определения час антибиотика, което определено е свързано с трудности. Именно затова съвременната фармацевтична индустрия разработва антибиотици, които започват да се взимат точно. Иновативните форми. Появиха се вече форми, които са единична доза. Една доза е достатъчна за целия курс на лечение. Има ги и такива. Действително, не трябва да обръщаме гръб на тези иновации, но не трябва и да обръщаме гръб на старите, добре познати антибиотици, за да може да изберем правилния антибиотик. Разбрах. Продължаваме по темата за ползата и вредата от антибиотиците. Деляна, искахте въпрос да зададете или мнение да изкажете? Да, аз имам един въпрос към доктор Велинов и към доктор Найденов. Ние до сега чухме така доста общи неща по принцип за антибиотиците. Аз искам да попитам, очевидно без тях не можем. Как трябва да ги употребяваме грамотно? Така че да нямаме вредни последици от тях и въобще да може да ни вършат работа в крайна сметка. Те за това са изобретени. Точно спазване инструкциите на лекуващия лекар. Само това достатъчно ли обаче? Това бих ви препоръчал. Не бих препоръчал самолечение, не бих препоръчал да се увеличава безсмислено дозата на антибиотика или пък да се намалява. Дозата трябва да бъде точно определена, да се приема в точно определено време за определен срок. Добре, тук чухме и за пробиотиците. Да, задължително ли е, примерно, при лечение с антибиотици да се приемат пробиотици? Да. Също така ми е интересно дали може да се съчетае с прием на някакви билки, нали, някакви други помощни, да ги кажем, неща. Тук вече темата е за алтернативата на антибиотиците. Аз първо искам да кажа, че имам 3 деца, които от много години насам не са взимали антибиотици. Едното от тях изобщо не е взимало антибиотици. А другото, докато му давах антибиотици, го мъчех горкото. Това беше преди 20 години. А третото за 9 години един-единствен път се е наложил. Тоест, може съвсем спокойно да се работи и без антибиотици, когато човек знае как. Точно това е проблема обаче, че масово колегите не са запознати с алтернативните методи или ако са запознати повърхностно. Аз съм имал случай да лекувам включително и пневмония в 10-месечно кърмаче с доказана антибиотична причина, т.е. висока утайка с снимка, нали, на която се вижда пневмония с клинична картина. И успях да се справя с помощта на хомеопатични средства, природолечение и суплементация с някои добавки и с суперхрани. И аз смятам, че специално в практиката на детските лекари, особено и също така на фамилните лекари, е от голямо значение да се познават точно тези алтернативни методи. В това отношение в България вече има една генерация хомеопати класически, които вече повече от 10 години практикуват. И на някои от тях може да се доверите за... Искам да ви помоля да ги изкоментираме. Виждаме на видеостената при нас такава алтернатива на антибиотиците. Искам всяко едно от тях да изкоментираме. Какво значи активиране на имунната система може да се постигне с микроводорасли, афа и спирулина? Да. Има такива изследвания, които са правени в клинични условия и които показват, че микроводораслите афа и спирулина помагат за увеличаване на активността на имунната система и по-точно на клетките убийци,
макрофагите, лимфоцитите, които, когато се приемат редовно такива микроводорасли, те навлизат по-бързо в тъканите, излизат от кръвта и от депата. Редовно това не означава, когато сме с състояние, което подлежи на лечение с антибиотици, а постоянно да използваме... Идеята е за профилактика, идеята е също така, тук искам да обърна внимание на последното, което там пише, суплементация с суперхрани и с добавки. Напоследък това е една огромна тенденция в света, нарича се индустрия на доброто здраве или wellness индустрия. И тя се дължи на това, че повечето хора, които живеят в съвременните градове, са с проблеми с храненето. Обикновено храната не им доставя необходимите за здравето вещества, особено при малките деца. Това е много сериозен проблем. Особено като се започне в началото на живота, когато много деца вместо да получат майчината коластра, те получават краве мляко и по този начин се получават редица проблеми. Тук обаче прочитам нещо точно за коластрата от крави, която е източник на антитела против 20 вида микроби. Точно така. Коластрата от крави, тя е до 25 пъти по-богата на антитела, защото кравите не предават през плацентата антитела, а само единствено през коластрата в първите 24 часа. И когато се употребява коластра от крави, ние даваме готови антитела, които са в състояние да свършат много работа, особено при стомашно-черни проблеми. И също така като една пречка за навлизането на бактериите през вече разранените лигавици, които са увредени от вирусите. Всъщност проблема при вирусните инфекции е, че те отварят пътя към бактериите и затова даваме антибиотици понякога, за да се предпазят хората от бактериите, докато са още с вируси. То не е правилно, обаче практиката го е наложила като метод. Ако се дават вместо антибиотици, се дава коластра, напълно е възможно. Аз имам в това отношение наблюдение от много години, не само аз и доста други колеги, които ги употребяваме тези алтернативни методи, че напълно е възможно да се оправи човек и без антибиотици. Добре, само нещо да попитам. Това алтернатива на антибиотиците ли е? Защото за първото, за водораслите, казахме, че те няма да ни излекуват, ако сме в състояние, в което се нуждаем от лечение с антибиотици, или е просто профилактика? И ако е профилактика, прекрасно е това. Но има ли нещо, което наистина да е алтернатива? Кърмачето, за което говорихте, с какво го излекувахте? Да, мога да кажа. Според мен това е до някъде алтернатива, тогава, когато се прилага грамотно. Първо искам да кажа това, че в взаимодействието между човека и бактериите има две страни. Започвам с една такава история, че на времето Робърт Кох, той, така да се каже, демонстративно си е хапвал туберкулозни бактерии, за да докаже на своите там ученици или каквито са, че не е важно само наличието на бактерии в организма. Важно е също така организма да бъде чувствителен към този бактерии. Значи има хора, ето, ако някой трябва да взима най-много антибиотици, това съм аз, защото аз съм лекар и постоянно ми кихат, кашлят, ръцете, пипам децата и така нататък. Факт е, че аз вече повече от 15, може би 20 години не съм взимал нито веднъж антибиотик. И през цялото това време съм намирал някакъв начин да се оправям. Не казвам, че не съм боледувал съм, но винаги съм се оправил без антибиотици. Освен това, факт е, че човечеството вече е на тая земя в продължение на, някои казват 18 000 години, други казват други цифри, няма значение, но през всичките тези години, от които сме на земята като вид, само през последните няколко десетки години и само една част от човечеството разчита на антибиотици. А същевременно тенденцията е все повече и повече да се произвеждат, да се продават, да се... Така е, аз чух от доктор Велинов една ужасяваща цифра по време на рекламите. Кажете само колко антибиотици, какво беше количеството? Да, за 2005 година в света са продадени над 20 милиона килограма антибиотици.